danas je to. Nije pravo. Što smo igrali 45? Pa vratili 44. Vraćamo se 4-4. Te si znajat. Ja sam rekao na sljedeći. Peter. Da. Plavi. Da. Pravo. Да. Да.
još ne znam. Чаги само това, като тренираш, къде ще отидеш? Не мога постоянно играта. Не мога постоянно правилно играта. Иначе е много момче. Виждат ли какво сме си наши? Ето и Митко. Вие. Анчо. Всичките са... Име. Проблема му е, че не мисли. Не само не мога построена играта, но не мисли. Не може да тръгваш напред с родилката. Да. При деца е едно, при нямаше девойки е друго.